Здравейте! 700 секции ще има повече от една машина за гласуване. Това обявиха ЦИК на първия си брифинг. От комисията обявиха, че в близките дни ще бъде открита платформата за подаване на електронни заявления. Така избирателите извън страната ще разполагат с близо месец за подаване на заявления. ВМРО, НФСБ и ВОЛЯ ще се явят заедно на изборите на 11 юли. Формацията им ще се казва Българските патриоти и лидерите им няма да участват в листите. Европейската комисия съобщи, че е подписала трети договор за доставка на допълнителни 1,8 милиарда дози от ваксината против COVID на Pfizer до края на 2023 година. Тези и още новини можете да четете на сайта на Информо.